Здравейте, клипманяци, аз съм Руслан Драгоманов и това ще бъде първото ми видео в моя геймплей канал. И надявам се канала, както и видеята в него, да ви хареса, защото аз буквално снимам много геймплей в моя канал и мисля, че трябва да има отделен канал за това. В момента ми пишат. И в момента ще играем на GTA 5 за PlayStation 3. И предполага се, че трябва да започнем, само пише. Добре, се надяваме, че скоро ще тръгнем. Тази картинка не се вижда. И започваме! Сега като за начало не знам какво ще правим. Имам оръжие, не е зле. Например, да вземеш кола. Предполага се. Сериозно ли това трябваше да взема? Може гаража. Може да вземеш безплатно за долу. Да, ето на това зеленото и отгоре имаше едно по-горе. Там може да си избереш всякакъв модел кола. Опа, наобратно съм. Не точно. Да видим сега как ще претрепам всички. Вранг. И докато това кара с невероятната скорост от 20 км в час. И както се вижда, може скоро да усилим на 25. Да видим, вдигнахме на 30, нов рекорд. Почти се блъснахме в една по-добра от нашата кола. Толкова е бързо, че почти изгубих контрол. Боже. Почти се вдигнахме във въздуха. Какъв рекорд? Не мога да карам. Не е нужен звук. Аз не съм пуснал звука. Звуково мнение от теб. Такъв звук. Сериозно ли? То така ли иначе не ми трябва? Влизайте с кола. Добре, и от това място може да си вземете всякакви коли. Каквито пожелаете просто. Само да заради. Като за начало. И да намеря къде са. Това някъде трябва по-малко да пообиколя. Аре, това не ми се е случило. Ето. И сега ще избираме кола. И ще изберем зенторното, което е 11-та кола. Да видим какъв цвет зенторно ще ни дадат. Както обикновено. Не знам, всеки път ми се пада такъв цвят. Само веднъж ми се падна бяла. Я да видим. Как седи. Добре, и да отидем някъде. Здрасти, жена. Ти пак ми се препиш. Стрелят ме! Стрелят ме! Защо се забих тука? Тук що ми стреляха. После ще прегледам видеото. Айде. Гоним полиция. Да се надяваме, че няма да ме хванат. Аз съм с зенторно, как ще ме хванат? Като се движиш като пияница, но не те хванат. Летим. Какво се случва? Не. Стой, къде се намираме? Добре, тъй като клипа да не стане много скучен, сега отиваме на едно място, което предполагам ще ви хареса. Поне на мен ми харесва там. Движение. Не, тука, не се блъскай, не. Какво правя? Ма карам. Не ти казах какашка пияница. Аз просто гледам по най-бързи начин да стигнем до там. И сега. Решящия момент. Друго исках да направя. Не, полицията. Полицията е зад мене. Движи се, бе. Да видим. Защото аз ти показах тук. Не, аз не.
Добре, ако сте играли GTA, знаете къде се намирам, предполагам, знаете. Но самолети биш вземаш. Развали изненадата. Точно така се минава. Както виждате, съм много добър шофьор. Добре, да видим. Там сме. Не разбирам, защо ми дава да се въртя в кръг. От тук са къде трябваше да се мине, от там мисля. Аз къде се озовах, това ми е въпрос. От тук трябваше да се мине. Да, от тук се мине. Как си мисли, че... Абе, отвори бе, човек, спокойно. Няма да ти откраднем самолетите. Само малко. Не! Мали, колата на нищо не прилича. Добре, тъй като искам някой, който е на пистата, за да не се случат някои нежелани. Защото много трудно се кара самолета. Малко ли? Много трудно. Да. Тя поможе. Дали можем да го блъснем това? Нарочно го подминах. Къде отиваш? Чакай, тук е пистата. Предполагам, май това беше пистата. Не това. Това самолет ли е пред нас? Не. Добре, каква следа оставих? Не е лошо. Добре, изглежда трябва да вземем някой самолет, който не е на пистата. Този ми харесва, но го подминах. Не! Да ги покажеш назад, айде. Какво назад? Аз не карам назад. Пред това чудо има друго чудо. Нищо. Не ни пречи да вземем тук едно. Ето. И от най-големите сме, между другото. Движение. Просто карай. Да къде? Трапна. Пистата много малко за този самолет, бе. В водата ли ще падаш? Не. Верно, там съм се запътил. Не. Хайде де. Пробърни се де. Не, то не се завиваше така с самолета. Аз така да завивам. Само да не гръмне. Защото както се вижда, аз не мога да карам. Движим се. Не, стой, зави наляво, зави, зави. Да, сега като ме бусаш крило, знаеш какво става? Знам какво става. Карам съм самолети преди. Не в реалността, естествено. Аре. Добре, да изглежда, можем да се завъртим. Да видим, айде. Да видим дали можем да полетим. Излетяхме успешно. Няма върху камерата. Не, пази се. Вземи я, Веско. Излетяхме успешно. Да видим дали ще се приземя някъде, където не искам да се приземя. Да се определим някакво място, където да се приземим. Мисля, че тук имаше някъде. Ето тук. Видите ли си? Що? В други играч се приземяваш нищо. Да. Там е много приятно. Нямам се да не се разбием на път за там, като гледам има голяма планина. Дали можем да я прескочим? Почва да ми вибира от джойстика, май съм много нависоко. Да, много нависоко съм, ако не се лъжа. Аре, малко зави. Не казах. Сега скочи. Да, скочи. Като ме гледаш, съм зареден с парашути. Само дето не взех кучето. Ще е готино. Как се предполага, че ще мина планината, като имам ограничен лимит. Добре, да видим. 9:47. Това е времето на клипа. Ще се блъснеш. Няма. Трябва само да вярвам, че няма да се блъсна. Как ми вибрира джойстика? Самолет се клати.
Дали можем да имаме през тази нещо като дупка. Успяхме, само че другата планина няма да успеем. Не. Там има по-нататък път. Да видим. Добре, това не може ли по-бързо? Защото клипа вече стана 10 минути и 30 секунди. Да, това не може ли по-бързо? Това е самолет. Дай да отиди до там с кола. Колко по-рано ще видиш ли какви са пътища на там? Почти стигнахме. Както виждате, хора. Това летище ли? Пропускаш го? Виждам, че го пропускам. Не. Нагоре. Нагоре! Дал нагоре! И сега ще видите как се блъска. Аре, бе! Така съм. Моля! Сега пък какво? Блъсна се отвъде. Какво се блъснах? Повече няма да пътувам със самолет. Ако така става. Добре. Шофьорите на самолет са по-опитни от теб. Какво? Шофьорите на самолет са по-опитни от теб. Аз съм шофьор на нищо. Сериозно, в тази болница ли трябваше да се прехвърля? Да ти колко книжки имаш за самолет, за мотор, за кола? Както Веско казва, аз съм редовен клиент на болницата. Добре, сега се прехвърляме към другия герой, Майкъл. Ако това май беше Майкъл. Да, другия беше Франклин, този беше Майкъл. Помня в началото, когато постоянно надяхах на Веско, че да се казва Франклин, на Веско не ми вярваше. Дори си имаме и возило. Но то пак заспа в колата. Той винаги спи. Сега не живее в... Да. Сега ще ви покажем къщата му за тези, които не са играли GTA или не са гледали клипове на GTA. Има ли такива хора? Има. Ето, тук живее Майкъл. Да, той до къщата си спи в колата. Сезам, отвори се. Той до къщата си спи в колата. Той колко тъпо може да е. Няма да влезем в мисията. Мисия- Там има човек. Какво? Човек. Това е човек. Добре, с какво да програмнем? Имаш картечница. То съди цветя, тъп. Не мога да го гръмна. Нямаш... Тук ми дава да гърмя, ама не и тук. Я стой, дали може да... Не ми дава да го гърмя. Не, честно. Ми заплаши го с гръмтове. Да, заплаши го. Те разставаше така. Ми заплаши го. Я стой, този какви коли има в гаража? Не искам мисия. Аз къде влезу? Също си от тук мога да вляза в гаража. Упс. От тук. Тук, това парашут ли е? Не. Да. Вече мога да стрелям у нас с пистолет. Че кеф. Преди не ми даваше. Сещи се, когато не ми даваше да съм с пистолет. Дали мога да гръмна телевизора? Не, идиот. Къде е телевизора? Това не е телевизор. Тук преди... Горе имаш, горе е телевизор. Виж, той че се гледа така. Развалям удоволствието на хората. Ти живееш там, не аз. И аз не живея там. Това е само героят ми живее там. Добре, клипът стана почти 14 минути. И аз само да видим как се гледа телевизия с тези дупки. Излезе от никъде. На дупките. Развалих им телевизора. Не знам дали се Но вижда. нямаше телевизор тук, що? Това не е телевизор, това е екран и то прожектира ли като става някъде. Добре, клип маняци, надявам се клипа ми да ви е харесал. Ако е така, може да дадете вдигнато палче нагоре. За жалост, този герой не може да подокаже вдигнато палче нагоре. Да, както казах, надявам се клипа ви да ви е харесал. Ако така, дайте вдигнато палче нагоре. Може да се абонирате за този канал, ако искате да гледате геймплей. Абонирайте се за другия, който ще е в описанието за влогове. И в коментарите може да предложите на каква игра да играя следващия път. Защото аз буквално ще играя на FIFA, на Gario, на GTA и нещо да ми предложите, което мога да играя следващия път, за което ви се иска да играя, или? Знаеш, сумата игри. Да, само че искам да чуя мнението на хората, които не ми гледат клиповете. И може да споделите това видео с приятели, както искате. Я да видим дали можем да прескочим това. Не съм засилил изобщо.
нищо не стана. Добре, и това от мен за сега. До нови срещи.